И здравейте на всички, днес сме в Ендърголда за втори епизод на PvP. Попълбих айранката, няма значение. Мисля скоча на айранката. Тук тя се бута в файта тук. Ето, убихме един. Да се пазим по-далече от тези часа. Някакви... Опнети, тук се трошат някакви безброни. Как мразя това складче. Бум! Взех някакви глави, някакви простоти. Опа! Чувствам се приклещен. Бягай! 30 секунди стренчка, спитка, тук иде още една айранка. Бягаме! Та-ту-ру-ту-ту. Мисля, че е време да си ходим в холма. Не ме виждате? Не ме виждате. Така. Сега оставим бокуците. Ще пазна докато си намеря нови бокуци. И арм. И така хора, върнахме се, намерих си бокуци по-рано от очакваното. Ето, пак сме си същия сме там след. Тук се бират, няма да се намесвам. Този иска да се намеси, усещам го. Аз на него бих му се намесил, да. Да. Нека ходим да го пръсна. Ако не ме изпреварят пък... Айде изпревариха. Нагло, педерашче малко. Интересно как ме хитва и фърча на там. Това го забравих. Секунда. Така. Продължаваме. Не, ще пауза докато да си намеря пак сет. И здравейте хора, продължаваме. Този път сме с по-симпълшени. Само с битка и стренчка. Ама някаква биеме. Като се прибрал лакарски, точно идваме, той се прибира. Там има даймъндки. Ще бягат. Там... Те се трошат тука. Толкова пуск. Стълбите. Аре бе, няма ли на кой скоча бе? Добре хора, ще паузам докато взема някой да излезе. И добре хора, излезе един. Ще хода да му скоча. Сега бяга като жена. Малко на килаврица ми мяза, но нищо. Добре на килаврица. Къде си тръгна от мене да бежа? Как ме хитва нагло. Добре хора, паузам докато си намеря пак сет. И добре хора, върнахме се на PvP-то, мисля това е последно скачане. Да погледнем кои са долу. Там има една айранка. Не ще скочим, не трябва да се маха нищо. Скачаме, пък да стане. Освен една демонка да ходя да бия. Колко бухна. Айде, някой да вземе да дойде.
Нямаш хак тук. Добре, нямаш хак. То виждате как се пръскат и такива хора, му ще умра заради файра. Да, умрях. И добре хора, мисълта да е за края на клипа и така тук плижонката падна долу. Не, умирам. Добре, хубаво, това беше края на клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако искате още пишете в коментарите. Ако искате някакво друго клипче да снимам, пак пишете. Ако ви е харесал клипчето, лайкнете го и така нататък. Сещате се.